Карти ли играете? Купа! Пас! Пика! Без кос. Всичко кос! Да! А, сядай тук на девятката! Всички сме родени луди, някои оставаме такива в студиото. Вече актьорът Валентин Танев. Здравей, добре дошъл. Това е привилегия, нали така, Валю, да си луд? Да, в днешно време необходимост даже. Каква беше тази година за теб? Трудна. Много. Изключително трудна година. Да се надяваме, че всички лоши неща вече са зад гърба ми и трябва да продължа напред. Равносметка си правиш, знам, в края на всяка година. Да. Просто... Тази вероятно е била по-различна равносметката. Да, просто искам да напъхам в чувала всички лоши мисли, случки и да их изгоря в камината. Дано да ти се получи. Това е изключително важно, човек да загърби лошото. Не, да почне на чисто. Това е важно. Какво ти се играе сега? Какво искаш да направиш нещо, дето вероятно в края на годината си казваш ми, айде следващата година искам да направя такава роля или пък да постави еди какво си? Ами не. Не. А в момента аз съм много щастлив за две неща. Първо, отново играя в Хъшове. Можех и да не играя. Възстановихме една култова постановка с Христо Гърбов, Фенове. Отново играя с един от най-близките си приятели и се върнах към професията. Това не е малко. Междувременно успях да заснема един да се заснема в един сериал Войната на буквите, където така играе една от главните роли. Византийски император. А. И? И мисля, че стана интересен сериал. Той ще излезе след 15 януари. Това, че продължавам да работя, че продължавам да съм жив, е много важно за мен. И всеки ден се събуждам с благодарност. С благодарност към един човек, един професор, който ме върна към живота в Израел. Един, бих казал, гениален медик. И пожелавам на повечето хора да имат среща с такива изключителни личности. Ти след Израел всъщност се връщаш да играеш в Хъшове. Нали така? Не. Първо ходих на турне в Щатите и в Канада. И след което се върнах, два дена след това и влязох в Хъшове, което за мен беше нов живот. Играеш ли ролята по различен начин? Изигравайки Да. Този персонаж вече колко пъти, аз не мога да ги преброя, вероятно и ти. Да. По-откровен съм. Той има ли повече на къде? Да, има. Въобще даже и не играе. Чак до там ли е да. Стигнал?
опитвам се да намеря смисъла в истинската му... истинския смисъл искам да намеря. И в професията си, и в живота си, и така. И то е трудна задача, която си си поставил. Да намериш истинския смисъл. Да, но... Това е въпрос, който всеки от нас си задава. Когато се срещнеш с нещо изключително, което те разтриса, би трябвало да си дадеш сметка, че всеки ден, в който се събудиш, е важен за теб. Всичко, което вършиш, особено на сцената, както казваше моя учител Крикора Зарян, ти си там, за да кажеш на някого нещо. И да си истински, нали така? Да го усетят хората. Как те промени цялото това заболяване? Този път, който извървя? Промени ли те? Да, промени ме. Даваш си сметка вече за истинското в живота ли? Да. Че всичко, което искаме, ма е преходно. Почти изгубих чувството си за страх. Откровен съм във всеки един разговор. Във всичките си отношенията с колегите си, с близките си. Разбрах, че всичко останало е много безсмислено. Суета. Суета, да. Ти винаги си бил откровен сега, ако трябва да сме честни. Да, но сега вече... Болезнено откровен. Добре, има ли хъшове в родната политика? Защо? Как ти изглежда политическата сцена? И тук винаги си бил откровен. Не, ето вече. Казвам ти веднага. Няма. В родната политика в момента има за мен карикатури. Много жалко. Много интересно, имаше едни надежни млади хора, които имаха излъчване, имаха аура. Те постепенно се превърнаха в карикатури. И това аз съм си задал въпроса, защо? Абе, защо така тези хора им се случват това нещо? Ами да, когато човек престане да бъде себе си, когато го завладее лицемерието, сметката, лъжата, ами той постепенно се изкривява, даже и физически. И тогава какъв е изхода, когато виждаш тези персонажи в Народното събрание, водени от сметката, например? Ами, ти кажа, няма изход. Няма. Няма изход. С това, което разполагаме в момента, изход не виждам. Е, ново ли трябва да дойде тогава? Нали сте го чакаме това новото? И то се ни разочарова обикновено, така се получава, ако върнеш лентата 30 години назад. Аз мисля, че тези хора, те живеят в... продължават да живеят и да натрупват една заблуда. Ако... можеш да преобърнеш себе си, тогава може да има надежда. Ако те могат да преобърнат себе си, някой от тях... Не, разбира се... Не всички. Естествено, това не може, не е възможно. Но някой от тях, ако преобърне себе си, ако направи преоценка на всичко, което се случва с него в момента и на къде са тръгнали, може да се появи някой. Я Захари Стоянов, я Стамболов и така нататък. Дай Боже. Вярваш ли, че може да се появи? Възможно е. Възможно е, стига да има хора с голяма нещо от Захари Стоянов сега ще ни кажеш ли? Кои негови думи те докосват? Примавист. Да, така. Трудно ще ми бъде. Не, така трудно ще ми бъде. Да кажа нещо
От хъшове нещо свясно? Да. А, дай оттам. Ако има чета, аз пръв ще се запиша. Човек като мре, трябва да знае за какво мре. Защото той е живот, кучешки живот. Просто в момента няма чета. Това е... Ей, никой истина. Не иска да се запише, Валю, в тази чета. Защо се политизира и Народния театър? Не, само не иска да се запише. Те избягаха от четата. Защото така е по-лесно. А Народния театър, какво се случва там? Ми, отвратителна ситуация. Аз такава не помня. Ти припомни, ако имал някога нещо подобно. Еми не, аз... Колко години си там? 22-3 години съм в Народния театър. Такава унизителна за театъра ситуация не съм бил. Не помня. Това е унизително. И най-лошото е, че така голяма част от нас се поддават на това унижение. А не би трябвало. Какво трябва да се направи? Ами има един етичен кодекс. Той съществува от създаването на Народния театър. В точка първа там е написано, че служителите на театъра са деполитизирани. Това е. Просто. Разбирам те. Просто. И кой го позволи всичко това, когато говориш за политизиране? Политиците. И дотам ли опряха? Те си играят с... Дотам ли опряха? Едно време си разказвал какво е било преди 89-та година. Ами, това е сфера на влияние. Но... И то огромно влияние, безспорно е така. Да. И при 10 ноември мен са ме канили да ставам член на БКП. Не един, не два пъти. И това е било по една причина. Да бъде в по-голям мащаб, да бъде овладяна културата, нали, по някакъв начин да ни диктуват какво да правим, какво да не правим. Какво да казвате, какво да казваме, да манипулирате какво да не казваме, по някакъв начин. Да... Доколко да бъдем смели по същия начин. И, А днес има ли тази манипулация? Не по този начин директен. Ами, да. Това, което се случва в Народния театър, е това такъв ли е? Опит. Да. И? Еми, за сега успешен. И какво тогава вие, актьорите, трябва да направите така, че този опит е да го прекършите? Защото ти си ми разказвай да то десетки пъти. Да мислям с главите си. А не с джобовете си. И това е водещо и у сферата на културата, казваш и политическата, такава, обществената. Да, много е трудно. Аз знам. С джобовете. Аз знам, че много е трудно да бъдеш себе си, но... Край на краищата всеки сам избира своя път. И си носи кръста, нали? Разбира така. Си, на финала да. Какво искаш да кажеш? На хората, които те обичат толкова години вече, изиграл толкова стотици роли. Опитах се да ги сметна, не успях. И в киното, и в театъра? Да, доста. Какво искам да им кажа? И тук си галеник, защото все са емблематични ролите. Не знам. Финални думи. Ами, знаете ли, много е важно да бъдем близко до близките си. Много е важно. Защото няма кой друг да ти подаде ръка в този момент, освен най-близките ти. И дай Боже, да сме здрави. Пожелавам ти го от сърце и ти благодаря. До нови срещи, Валентин Танев, пред Деня Тунайр, да бъдем близо до близките си, каза. Той сега следва реклама и ви останете с нас.
Това беше всичко за тази година от Деня Тунер. Очаквайте ни следващата година на 3 януари, точно в 19.30. Аз ви желая весело посрещане на новата 2023 година. Бъдете здрави!